хронична бъбречна недостатъчност. Хемодиализа започнах 20-та година. Испания на първо място по трансплант в света. Аз се почувствах добре просто веднага след трансплантацията. Ключът и правилната стратегия да има повече донори и следователно трансплантации е в добрата организация. При вас избора това ли е? България или живота? Живота заради децата ми, естествено. Те знаят колко лесен може да е избора между родна и чужда земя, когато залога е собственият им живот. Те не са приятели, не са близки, не са роднини. Обединяват ги три неща. Родината България, здравословните проблеми и направеният избор. През изминалата година в Испания са правени посредно 15 трансплантации на ден. Или казано по друг начин, 5383 души са получили нови органи и нов шанс за живот. Статистиката показва и, че на милион население се падат по около 50 донора. Заради всичко това, през последните години немалко българи стегнаха куфарите, хванаха самолета и пристигнаха тук, за да търсят спасение. В Испания има създадена национална организация за трансплантации от 1989 година. Няколко години по-късно, 4 или 5, Испания се нареди на първо място в света по брой трансплантации на глава от населението. Веселина е диагностицирана с остра бъбречна недостатъчност, когато е на 35 години. По онова време живее в България, има семейство, деца, дом. 2 години се лекува в родината, но се влошава. Така през май 2003 година тя събира живота си в куфар, оставя най-скъпите си хора и заминава на 3000 км от дома. На летището я посреща нейна братовчетка, единствената и позната сред милиони чужди. 3 пъти ми правиха изследвания, ми взимаха, не могат да повярват, че с тези стойности на самите изследвания аз съм жива. И веднага ме сложиха на диализа. След влизането ми от листата, на 3-я месец ми беше първото позвъняване. За 24 часа ми се случи да ми извикат 2 пъти. Казаха ми, че нямам съвместимост и аз се прибрах и вечерта ми звънят отново и аз казвам, ама имате някаква грешка, аз сутринта бях там. Те казват, не, няма грешка, знаем, че сте били сутринта тук, отново трябва да дойдете, защото имаме донор. За 2 години и 10 месеца Веселина получава 19 обаждания за трансплантация. В 18 от случаите не е съвместима. 19-тият път е на връх Цветница през 2006 година. Понеже толкова пъти ме връщат и като дойдоха, даже не ги изслушвам, директно се тръгвам. И те ми викат, къде? И аз викам ми да си отивам. И той вика, да, ама този път си ти. И викам, какво? И той вика, да, да, ти си, къде отиваш? Тука. 7 години изкарах с донора и след това го изгубих. Прибрах се в България за 1 година, защото майка ми не беше добре. И когато дойдох след 1 година отсъствие, изгубих бъбрек. Заради загубата на трансплантирания орган, българката отново е в списъка на чакащите и то от близо 10 години. Този път обаче обаждания няма. Просто имам 100% антитела, които не позволяват чуждо тяло, донор. Веселина знае, че може да и се наложи да чака с години. Казва, че е готова, че има надежда и знае, че е на най-доброто място в света. Тук абсолютно всеки един гражданин на Испания е потенциален донор. Абсолютно всеки един. В Испания има един регистър, който работи много добре. Казва се регистър на предварителната воля. Аз го превеждам буквално. В този регистър ти можеш да комуникираш, ако дойде, настъпи смъртта при тебе и искаш да бъдеш донор. Или ако настъпи смъртта, искаш твоето тяло да бъде ползвано от науката. Ако не си го попълнил, се смята, че автоматично си донор.
Въпреки това винаги се пита и семейството, за да се чуе и тяхната воля. Повече от 80% от хората казват да, искам да бъда донор. Как се прави това? Всичко стига до семейството структурирано. Знаят, че ги подкрепяме и така повечето семейства казват да на донорството. Искаме те да знаят, че ако един ден и те се нуждаят, ще има донори за тях и че по този начин се спасява живот. На практика и в България действа принципа за съгласие по подразбиране на донора. Въпреки това и тук последното решение е на близките. Оказва се обаче, че нерядко информацията стига до тях, когато вече е късно да дарят. Така през 2022 година 7 души отказват починалите им роднини да станат донори. Колко се съгласяват, данни няма. Но статистиката показва, че извършените трансплантации у нас през изминалата година са едва 20. Разликата между Испания и България в блестящо организираната система. Цялата тази система започва да работи от момента, в който на улицата е паднал човек, който му е спряло сърцето, но няма сърдечна дейност. Оттам се включват десетки, стотици звена. Говорим за човешки ресурси, говорим за реанимобили, говорим за хеликоптери, говорим за самолети, говорим за болници, говорим за център, в който може да се направи тази екстракция. Ние транспортираме много пъти с частни малки самолети. В случай на бъбрек, например, който има едни 15-20 часа извън тялото, това може да се направи и с един обикновен полет. При пилота, в кабината, защото там температурата е добра. Това сигурно е много скъпо. Не, зависи как го организираш. Разбира се, плаща се. Плаща се и за повече лекари. Частните самолети са една допълнителна екстра, но ако се калкулира колко се плаща за хората на хемодиализа, то това е двойно повече от трансплантациите. Колко донори има, къде са спешните пациенти, как ще се транспортират органите, за всичко това отговаря Испанската национална организация по трансплантациите. Тук работят общо около 50 души. Дежурни има 24 часа в денонощието. Важните решения взимат те, между смъртта на един и живота на друг. Имате ли донор? Слушам ви. 79 години, кръвна група нулева. Те работят с живота на хората. Да, и с времето. Трябва всичко да се прави правилно и с разум, но за часове. Черен дроб, бъбрек и бял дроб. Можете ли да изпратите протокола? Колко донора има днес? Към този момент имаме 9. 9? В момента е около 12 по обяд. Да. Може да се случи така, че органите от един донор да се изпратят, например, на 7 различни места. В един ден горе-долу колко донора има? Различно е, но като цяло почти винаги надминаваме 10. Добре, Малибе има черен дроб. От нов орган нужда има и Андон. Той и семейството му емигрират в Испания през 2002 година. 4 години по-късно проблемите с бъбреците му го застигат там. Следват изследвания, прегледи и лекарства. 12 години лекарите в Испания успяват да поддържат живота на българина без диализа. В 18-та година ме писаха в листата на чакащите. 5 месеца чаках в листата, имах късмет, ме се обадиха и ме оперираха. И всичко беше нормално за бъбрика, всичко вървеше добре. Щастието и живота с донорски бъбрек продължават само седмица. Казаха, че има тромбоз и запушване на вената и още същата нощ ме свалиха в операционната и го извадиха. Вече 4 години Андон чака за нов орган. 20-та година ми се обадиха, че за ковида не работят, не правят операции, не правят трансплантът. Трансплантите. Последните 3 години определено бяха изпитания за целия свят, включително за медицината. В началото на пандемията трансплантациите тук в Испания са временно преустановени. През изминалата година обаче на испанска земя се правят 180 трансплантации от 84 донора, заразени с COVID-19. В същото време, към края на януари тази година, в списъка на чакащи за трансплантация у нас има 866 души. А за цялата изминала 2022 година в България са направени общо 20 трансплантации. 12 бъбречни, 6 чернодробни и 2 сърдечни. Последната трансплантация сърдечна беше на 30 март. След 30 март вече става почти година, нито една.
Доктор Чилингирова е кардиолог. Работи в университетската многопрофилна болница, професор Александър Чирков. Тя включва пациенти с сърдечни проблеми в списъка с чакащи и ги проследява след трансплантация. Колко души, които са били в списъка през миналата година, са починали? 4 и 5 нови съм включила. Не става дума за математика, става дума за човешки живот. И ако е нашия близък, то е 100% загуба. Можем ли да кажем средно колко време чакат? От няколко месеца до 6-7 години. Така статистиката в България е плашеща, особено когато става дума за деца. От това, което си спомних 30 години назад, сме трансплантирали само 3 деца в България. Като последното, което сме трансплантирали, е 2009 година. И всъщност опцията на тези родители каква е? Тогава съветваме да търсят други варианти. Чужбина. Включително и лечение в чужбина. Коя страна избират в повечето случаи? За Европа препоръчваме Испания. И успяват ли? Когато родителите са много напористи, им се случва. С годините обаче трансплантациите на Запад стават все по-трудни за чужденците. В това число влиза и Испания. Там ситуацията става още по-сложна, след като през 2016 година няколко българи са разследвани за източването на 1,5 млн. евро от испанската здравна система. Сънародниците ни са обвинени, че са им направени трансплантации на бъбреци без да имат право на това. По-късно са уневинени. След този случай обаче испанците променят правилата, за да са сигурни, че първо ще могат да спасят своите пред чуждите. Преди беше, отиваш на личния ти лекар, на специалиста, той те диагностицира, казва, че трябва да бъдеш включен в такава листа и автоматично те включват. Но сега за чужденците имаме преходен период, в който се изисква вече един минимум да си живял в Испания от 3 години и вече след това може да те включат. Има ли много хора, българи, които предпочитат да дойдат, да чакат 3 години и след това да се запишат в списъка, вместо да чакат в България? Има огромен брой. Да заминеш, вместо да останеш, е правилният избор и за Християна. Проблемите с бъбреците при нея започват през 2015 година. Месеци по-късно потегля. Реших да замина. Тъй като тук просто цялостно усещах, че няма да ми издържи тялото на липсата на нужните медикаменти, защото винаги липсваха някакви неща, които трябва да ми сложат. Просто тук се имаше оправдания. Това го няма, онова го няма, носете си игли, носете си лепенки, това си купете, онова си купете. Ми нямаме, няма бюджет. По това време правилата в Испания вече са затегнати. Изискването за пребиваване там от поне 3 години все още не съществува. Но пък Християна трябва да си намери работа, да започне да се осигурява, да покрие различни критерии. Така минава година и половина. И чак тогава я включват в списъка. Следва и първото и единствено позвъняване. Беше много неочаквано, защото ми звъннаха 6 дни, след като всъщност ме включиха в списъка за трансплантация. 10 дни мисля, че бях в болница и след това с шепите лекарства, нали, защото те се пият по много, имам супресанти в началото, си бях на домашно лечение. Всичко ми беше абсолютно безплатно. Мислили ли сте да останете да живеете там или бяхте с ясната идея, че отивате да се трансплантирате и да се върнете? Аз нямах много ясна идея, след като се трансплантирах, останах 2 години. Като в един момент почувствах желание да се върна в България за едно известно време, като идеята ми беше, нали, да прекарвам по няколко месеца тук и по няколко месеца в Испания, после обаче дойде пандемията и така се случи, че трябваше да остана тук. Те не са приятели, не са близки, не са роднини. Обединяват ги 3 неща. Родината България. България беше първа в Източна Европа, която направи сърдечна трансплантация през 86-та година. Сега сме на последно място в Европейския съюз по проведени трансплантации. Здравословните проблеми. Чакам всеки ден да ме звънат. Как да не? Непрекъснато ми се за това. И направеният избор. Като на втора родина гледам на Испания. Защо останахте да живеете тук? Защо не се върнахте в България? Аз нали се върнах за една година. Сина ми той страда от същата болест. България не може да се върне. Какво щеше да стане, ако бяхте останали в България? Нямаше да се случи.
И Веселина, и Андон, и Християна знаят колко лесен може да е избора между родна и чужда земя, когато залога е самия живот.